Искам да ти разкажа една история. Историята на легенда, която промени света. Брус Ли е роден на 27 ноември 1940 година в болницата Чайнатаун в Сан-Франциско, Калифорния. Роден е по време на годината на дракона, както и в часа на дракона, което е смятано за силен късмет в китайската култура. Баща му, Ли Хой Чуен, е известен кантонски актьор в операта, а майка му е от смесен китайско-европейски произход. Малкият Брус израства в Хонг-Конг и започва да се снима в филми още на 5 годишна възраст. Участва в над 20 продукции още като дете. Пътя му към бойните изкуства започва още на 13 годишна възраст. Започва да тренира Винг Чун под ръководството на легендарния майстор Ип Ман. Още тогава Брус се отличава с нестихваща енергия и жажда за знания. Но заради чести сбивания и притеснения на родителите му, той е изпратен в САЩ, където да започне на чисто. На 18 години пристига в Сиатъл. Работи като сервитьор в ресторант и се записва в университет в Вашингтон, където учи философия. Тогава идва и моментът, в който започва да преподава бойни изкуства. Първо на китайци, но скоро започва да тренира и американци, което не се приемало добре от традиционните китайски школи. През 1964 година се жени за Линда Емери, от която има две деца – Брандън Ли и дъщеря им Шанън Ли, която по-късно написва и тази книга. Недоволен от ограниченията на традиционните стилове, Брус Ли създава свой собствен подход. Кръщава го Джит Кун До, което в буквален превод означава пътят на прихващащият юмрук. В него успява да съчетае елементи от различни бойни изкуства и философия. Ли казва: поглъщай каквото е полезно, изхвърляй излишното и добави това, което е твое. Това го прави новатор и предшественик на съвременните ММА бойци. Пътят към Холивуд започва с участието си в шоуто The Green Hornet, в ролята Като, с която впечатлява публиката със скоростта си. Но на Брус не му е било толкова лесно да пробие. Холивуд не му дават главни роли, понеже е смятан за твърде азиатски. Затова се завръща и в Хонг-Конг, където вече продуцентите го познават от детските му филми. Там започва и филмовата му слава, където снима The Big Boss, First Fury и легендарният Way of the Dragon. Филми, които буквално го изстрелват като суперзвезда в Азия, а по-късно и в целият свят. В Way of the Dragon той режисира, пише сценарий и участва. Кулминацията там е битката му с Чък Норис в Колизеума на Рим. Истинският пробив в САЩ идва с Enter the Dragon, първият голям холивудски филм с азиатски главен герой. Ли обаче загива трагично малко преди премиерата на филма на 20 юли